Приятели, добре дошли в четвъртата част на балканската ни мотообиколка. До тук посетихме градовете Алба Юлия в Румъния, Сегет Унгария и Марибор Словения. А сега вече е време да напускаме хотела и да продължаваме нататък. Станахме, закусихме и тръгваме към Риека. И така, приятели, тук с натурален саунд от камерата се измъкваме от град Марибор, който ми остави с много приятни усещания и бих искал да го посетя отново за повече време. Посоката е към Риека Хърватска, като целта е да минем през сърцевината на Словения, без да ползваме главни пътища, за да можем да усетим най-много самата държава. Едно от най-приятните неща, докато си на път с мотори, пиенето на кафе. Маршрута за днес. В момента сме на 15 км след като тръгнахме. Бихме се от пъти спряхме. Да, спряхме, защото се уморихме. И трябва да стигнем до едно село предградие на Риека, Чавле се казва. До там имаме 225 км. 4 часа нарочно избягаме магистралата, защото... Добре избра пътя. Да. Решихме да избягаме магистралата, за да видим красивата страна отвътре. Красивата Словения отвътре. Тук сме на никакво място, дето се казва. До една бензиностанция и пак е като нарисувано нагоре дворчетата на хората. Словения е популярна туристическа дестинация благодарение на своето природно богатство, историческите забележителности и висококачественото обслужване. Освен природни забележителности като националните паркове и историческите градове, страната предлага и множество спортни и приключенски активности като планинарство, колоездене, ски и кану-каяк. Това прави Словения идеално място за тези, които търсят спокойствие в природата, както и за любителите на активен отдих и културен туризъм. Впечатление ми направи, че първите 10 на 15 км след като излязохме от Марибор, не видях никаква тежка индустрия или някакви заводи с комини. Словения има дълга и сложна история като част от различни империи, включително Римската и Австро-Унгария. През 1991 година страната обявява независимост от Югославия и става суверенна държава. След това Словения се утвърдява като член на Европейския съюз през 2004 и на еврозоната през 2007 година. Навлизайки все повече към провинционалната част на страната, удивлението ми не спираше да расте. Това може би е най-зелената и красива страна, през която съм карал мотор.
Словенски национален път. Невероятна красота, тук ще се върна задължително. Температура на въздуха около 25 степени. И още от тия затънтени пътища на прекрасната Словения, както забелязахте преди малко, почти бях в ступор от красотата и зеленината наоколо и спокойното каране. И ето тук, скъпи приятели, над река Купа, по този мост, при град Брод на Купи, минахме в Хърватска през бившия граничен пункт. И ето ни в Риека. По-точно до Риека, на пътя. Имаме тук Румс камера Цимер. Ето го Пешо, чака хазяина. Ще дойде ли хазяина, Пешо? Тя къщата е отворена, тъй че не може да се настанява. До сега сме се окъпали. XG към колко? Към 1500 км до тук има ли? Ами, там някъде вече трябва да 1400 км. Гази. Тук пише. XG гази. Ама не мога да погледнеш, веднага трябва да дадеш заявка. Да. Че искаш да погледнеш нещо. Ето таблет. Заявката след малко ще ти бъде одобрена. Първо ти казва да сложиш каската. Да, сложиш каската, като ще караш. После вече... 1508 км. Той 44 градуса не е вярно. То му и топло са. 1508 км. Общия разход е 4,2. Супер! И тук вече с моторите сме в град Риека, около 10 км от квартирата. Малка неразбория с хазяите, докато се разберем кой къде и колко часа трябва да дойде. Решихме да направим един мототур из града набързо и да видим къде ще бъдем до вечера при разходката. Риека е третият по големина град в Хърватия, разположен на Адриатическото крайбрежие. Това е важен търговски и морски център, а също така и културен хъб на страната. Градът се намира в северната част на Хърватия, в близост до границата с Словения и има стратегическо значение като пристанище и транспортен възел.
днес е някакъв национален празник в Риека и изстреляха 2 ракети. Две сигнални ракети изстреляха. Може би от някой кораб. Македонас, да. Искаш ли да ядеш нещо? Тако с неща. Не, и аз тако с неща. В принцип, там имаше някакъв локална кръсна Не и... вярвам да няма някой магазин, да не е отворен. Може да си поръчаме и сладолет. Чевапчици. Долу сте пък баш всички тия. Няма да работят. Сега ако ядем, по-късно какво ще ядем? Нищо. Трябва сега да се вземем за вечер. Аз няма да е лошо до вечера. Тук ми миришеше на много хубаво, човек. Сигурно чевапчици ще има. И докато се опитваме да решим най-важния въпрос, кога какво ще ядем и ако сега ядем до вечера какво ще ядем, се получи съобщение от хазяите и се върнахме при квартирата. Ето е квартирата в Риека. Тя всъщност не е точно в Риека, ами на 7-8 км в предградията, близо до село Чавле. Елате да ви покажа. Хладилник, кухничка, прилична. Капучино, кафе, капсули. Разделно събиране. Масата е супер масивна. Тук в дъното малкия оазис. Соба номер 3. Наистина малък оазис. Малък, де? Бай Петране, готов ли си да ти търсим хърватка? Да. Хайде да те търсим. Не. Скъпи приятели мои, паркинг специален в Риека за мотоциклети пред кафенето на Какао. Хората ме гледат малко странно, че си говорят тук на камерата. Ама да изисква жертви. Ютубърството. Ето до паркинг за мотори. Има знак, че ако паркира кола, идва паяка да ги вземе. Риека днеска е някакъв празник и ако успеем да изчакаме, може би ще има музичка. Те да не би лепа време да са поканят. Сигурно. Тя от Скопия директно тук ще дойде. От Охрид. От Охрид, да. Стига ти, малката яхта на Бил Гейтс. Алхимикът. Ако открием инициали КД, най-вероятно тази яхта е била собственост на Кирил Домусчиев преди да я продаде за 33 милиона евро.
все още не виждаме такива инициали, а може да са ги изтрили след като са придобили нови собственици. Най-вероятно така е само. Риека е индустриален и търговски център с едно от най-големите пристанища на Адриатика. Освен пристанището, индустрията в града включва кораборемонт, химическа и текстилна промишленост. Градът е известен и със своите вериги за търговия на едро и дребно. Градът е свързан с множество острови и е важна връзка за морския транспорт в региона. Приятели, за последно от Риека, понеже почва да мръква и знаете, тия екшен камери в тъмното май не могат добре да работят. Тъй, че за последно има организация някаква, тук младежи се събират, носят някакъв кашон, нещо ще хвърлят най-вероятно, но В другата група същия кашон носят. две групи заминават нататък към пристанището. Настървени, изглеждат като млади футболисти и имат за подкрепа две съученички. Следващата група се заформя, трета група. Сети чурлига са. Да. Дай. Това е, значи, може да влезеш в мотосъбор Разград без билет. Той е сега събота неделя. Да. Ще го изпуснеш, ама иначе входа ти е осигурен. Риека, Хърватия. Приятели, благодаря ви много, че гледахте. След прекрасния залез се насочихме към паркинга, където бяхме оставили моторчето, да го търсим и да се приберем с него в квартирата. Малко бяха го заобградили други мотори, намерихме го и се прибрахме.